Date poi non la c'ho, la ci si vede. Vedi, date poi. Dai. Tutto. Давай, что парень, да, что? Сюда, водка, чака. Да, имам. Водка. Она другие акулы. Это го. Дай парень. E сега ще отидем да ги фана. На мен ми каза приятел ми. Още малко стана да ги фана. Ще ви бия сега. Учеха ми. Да ги фащам. Утре. Няма ги отзад, ама кога ще ги намира? Не! Айда! Чакайте! Какво искате да кажете? Да!